А? За какво се бихме? Нещо, защото каза, че е бълж. ще имам бял полусвет. Да. Имам бял фонтан. Що те помня? Иди отри където е. Стига, че се изгорих пък. Имам виж тази където ме изгорява. Не е много. Ама е Ти красив. няма да се виждаш на клипове. Ама е красив. На клиповете няма да се виждаш. Край. Спирам. Спираме. Не ги тук баш ми натискаш и изгорявам, че ще ебам газа, ще ебам. Спирай. Няма спирам, само да не изчезни. Нака спирай. Ох, ущипвам отдатно е. Копеле. По-ячо. Как му нарежда на баща? Къде ми ще пет? Там отдат. Какви глепари стават? Знам. Да стои на микрофона. Какво правим аз ти ракия и салати? Дай скръсна малко твоята фата. Ама да шмурти тук, да викам. Не много съм. Да си плюскам тази. Не, Лига ли си от него? Не,